Уважаеми зрители, сигурно си задавате въпроса, гледа ли Слави Трифонов сериали? Гледа, само по BTV. Любимия ми сериал беше за Гваделупе, ама свърши сутринта. Гваделупе ме изпълваше с мъка. Остава стои момиче, къде изчезна, не знам. Но един от най-любимите ми сериали по BTV е Отчаяни съпруги. Любимия поради две причини. Едната причина е факта, че когато съпругите са отчаяни, те отиват къде? При млади жребци, като Слави Трифонов. И то когато са много, много отчаяни. А втората причина е по-добре да ви я покажа. Извинявайте, откраднаха бикините на Ева Лонгория. А, втората причина, ето е тук, да. Ето ще видите тази причина. На чичи момиченцето. Мали и Таша ми развали семейството. Сякаш ми говори. Ева Лонгория, уважаеми зрители, любимата ми героиня от сериала. Вижте това тяло, което крещи отчаяно. Слави, къде си? Тук за мацко! Идвам! Ще дойда! Днес обаче бях покрусен, когато разбрах, че тая красива актриса има още един повод за отчаяние. Ето вижте, откраднаха бикините на Ева Лонгория. Тук би трябвало се възмутя, уважаеми зрители. Но истината е, че аз съм раздвоен, даже разстроен. Мъжът Слави Трифонов много иска да види Ева Лонгория без бикини, но граждани на Слави Трифонов е възмутено, той е варварски акт. И затова водещия Слави Трифонов, сега ще ви запознаем с човека, извършил това престъпление срещу красотата. Моля, посрещнете холивудския крадец Ромът Де Ниро. Добър вечер, здравейте! Кво е това, което носите, господин Де Ниро? Е? Какво е това, което носите, господин Де Ниро? Еми, това е подарък, съм ти донесъл, Слави. Подарък ли? Е? Е? Виждаш ли колко те уважавам тебе, Слави? Е? Да. Виждам, да. Виж само колко хеломин съм ти донесъл. Да, много е хубаво. Откъде си го взел? Виж откъде съм го взел сега. Е? Значи няма голото тук. Вие сте го взели от надписа Холивуд, който е в Лос-Анджелес. Вие сте го откраднали от там. Вие сте крадец. До година ще си донесем другото, о, да си го сложиш на туалетната. Е? Е? Вие сте крадец, господин Де Ниро. А вие сте висок. Защо откраднахте бикините на Ева Лонгория? А на кой да ги открадна? А? Не знам на кой. На кой? Кажи ми. На кой? Не знам на кой. На кой? А? Добре, не знам на кой. Първо, кепих гащите на Дженифър Лопес. Ма много ми хлопат, бе. А? Нещо друго да сте крали напоследък, господин Де Ниро? Кой мислиш, че гепих гърдите на Али Макбил, а? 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 Не знам. А това тука е от Памела Тарде Андерсен. Е? Пробвай! Ще ти отиват. Пробил си така или иначе охото. Е? Аз знам само две причини да си пробиеш охото. Какви? Или си пират, или си гей. Ма не съм видял кораб тука. Е? Не ви ли се сърдят холивудските актриси? Не, даже и са ми благодарни. Що? Защо съм хубав, бе, Слави? Вие ако не бех гепил гащите на Шарън Стоун, как щеше да си покаже тя малкото гърдже? Само от жени ли крадете? Я си вземете това нещо, какво ви го държа тук? Само от жени ли крадете? На вас ви отива повече. Не. Не какво? Не крада само от жени, бе, Слави. Давай. Крада и от мъже, от момчета. Да. Например, откраднах спасителния пояс на Леонардо Ди Каприо. Ма излезе голямо
Кораво копиле. Какво копиле излезе? Голямо кораво копиле. Гораво коляно. Не коляно. Така? Кораво копиле, спасил се, вчера го видях. Кой това? Леонардо Ди Каприо. Аха, добре, окей. Искам да правим едно опровержение. На Майкъл Джексън не съм откраднал нищо. Да. Той сам си загубил носа. Добре, а как ви хванаха, господин Де Ниро? Балушки ма хванаха, защото са много прост. Е? Да. М? Е? Е? Дойде полицай от Беверли Хилс, ми вика, айде сега с нас да си оставиш отпечатък от ръцете на алеята на славата на... Халията на славата на Пето районно, е? Добре, накрая един по-личен, по-интимен въпрос. Какво направихте с откраднатите пики на Ева Лонгория? Какво направихте? Какво направихте с бикините, дед ги тафнахте? Подарих ги на жената ми. Да? За да не пеят вече сиганката гащинема баджанак, баджанак. Не знаеш тази песен? Да. Да? Знаеш ли тази песен? Знаме. От циганката гаши няма баджанак, баджанак и да има файда няма баджанак, баджанак. Това беше ми. Нали? Само, че имам съмнение, че от тогава ме изневерява мръсница. И че как разбра това нещо, бе, Рома? Мръсницата мръсна. Как разбра? Значи, вчера се прибирам и гледам, че нея няма. Е. А кумшията отсреща пуши на терацата по гащи. Е, че това още нищо не значи. Е, как да не значи, бе? Как да не значи, като гащите бяха нейните, е?